Ел Класико ще имаме в големия финал в турнира за Купата на Краля. Това ще е една от темите, които ще дискутираме с нашите гости Любомир Божанков и Александър Захариев. Господа, добре дошли! Как сте след посещението на Мадрид, след тези приятелски мачове, които изиграха вашите момчета срещу Атлетико, Райо Валекано и Леганес? Причината да отида в Испания беше на Сашо, така че Сашо да почне първи. Волка, добре заварили, благодарим за поканата. Винаги е удоволствие, когато гостуваме в това студио и в тази приятна компания. Доста емоционална седмица имахме в Мадрид. Всички тези матчове, които изиграхме с деца набор 2014 и 2015, които така селектирахме от цяла България. Направихме така, свирихме часовниците, както се казва, с испанския футбол. И може да кажем, че нивото е доста високо в Испания, но нашата основна цел е наистина тези деца, които са на добро ниво в България, да видят, че всъщност на тази възраст има и по-добри от тях. И това да ги провокира да работят малко повече, да се влагат малко повече в това, което правят, за да може след известен период от време да настигнат, защото, както им казахме и ние, в момента тези деца в Атлетико, които са 9-10 годишни, са конкуренция на нашите деца, не само защото нашите искат да отидат да играят в Атлетико Мадрид, ами потенциално и в българската лига идват чужденци. Има испанци, 2-3 на брой, мисля, че са в момента даже ако не и повече. Така че всички тези момчета на Атлетико Мадрид са конкуренция на нашите деца, дори и да станат професионални футболисти в България. Така, добро изживяване, добра емоция, имаше позитиви, повече, доста, даже бих казал, защото ние резултатите не ги гледаме. Да, загубихме, но това не е най-важното. Важното е децата наистина да провокират себе си и да видят какво е нивото там и да помечтаят малко и да просто да искат да отидат там, като условия, като база, като изобщо всичко организация е прекрасно, страхотно. Ние с Любо като треньори, защото ние фактически сме треньорите деца, да имаш възможност да си треньор в мач срещу Атлетико Мадрид на тяхната база. Това и за нас остава уникално изживяване. Наистина страхотна седмица още веднъж. Беше плюс това, че с Гетста имахме възможност да посетиме той двата полуфинала, аз само единия успях да хвана. И там уникално изживяване, но имаме един час, който да си говориме така набързо, наистина доста приятна седмица. Да, Любо, Сашо каза да си сверим часовниците. Какво показва твоя часовник след тази седмица в Мадрид? Поизостанал е малко моя часовник. Истината е, че не случайно те са последния европейски шампион и тази енергия или тази сила, как да кажа, се предава надолу към абсолютно всички гарнитури. Ясно, че самочувствието им е високо не само заради това, че са европейски шампиони, но за това, че те се сравняват с най-доброто. Може би сигурно с Латинска Америка, с Аржентина, с Бразилия. Аз за момент не видях някакво притеснение в тях, независимо в кой момент от матча, защото ние не играхме само с Атлетико Мадрид, играхме с Леганес и Сашо ще ме поправи, ако греша. С 2014 ние дори поведахме 3-0. 3-0 до 10-та минута, беше за нас. Играта на 2014 в този момент, някъде порядък от 15 минути в този матч, беше изключително приятно за окото, за нас самите отстрани. Но за момент не видях притеснение в очите на испанските деца. Напротив, дори някакси сякаш ги накарахме да покажат съвсем различно лице. Те не свалиха гарда, а всяка една минута покачваха нивото и вкарваха в различна предавка. И затова накрая ни победиха, защото ние, когато се доближавахме до нещо хубаво, те показваха два пъти по-добри изяви и накрая заслужено ни победиха, защото ние, когато видим някаква трудност, понякога сме свикали, може би, да се скрием или някой друг да е виновен, така да минеме по тънкото, а те взаимно се подкрепяха много и затова правиха огромна разлика. Сашо, кои са основните разлики между децата в България на тази възраст и тези в Испания?
Разлики има и то всъщност не може да хванем всички по този знаменател, защото от нашите имаше деца, които, да кажем, доближават добрите деца от испанците, но нали, като цяло, нали, ако трябва да хванем този колектив, нали, дадения отбор на дадената възраст, за мен двете основни разлики е в бораването с топката. Там всички деца са самочувствие, могат да боравят топката, могат да я задържат, могат да я подадат, могат да овладеят, общо взимат правилни решения. И другото нещо е, че цялото това нещо, цялата работа с топка и в двете фази, в фаза атака и в фаза защита, го правят с изключително темпо. Темпото на игра. Там ние преди време един наш тренер, който беше на един от нашите кампове, ги караше децата, нали, когато загубят топката, все едно им пускаш ток, нали, и те трябва да реагират, нали, все едно са ги жили уса или те хващат ток. Тоест, испанците бяха така. Всичко беше като на забързан каданс, нали, малко fast forward даваме, нали, напред. Тоест, нашите деца малко трудно отговаряха наистина на това темпо и на тази динамика, която противниковите отбори имаха с топка и без топка. Защото дори и без топка, когато испанците загубяха топката, неминуемо прехода им в защита, макар че при малки деца, нали, да говорим за преход, нали, още рано, нали, но като цяло идеята е, че всички се връщаха и всички се връщаха много бързо. В фаза атака работата с топка беше толкова бърза, че на момент нашите деца, само докато се обърнат и той вече 2-3 метра вече е взел предимство спрямо теб. Не казвам, че нашите деца не могат да играят на това високо темпо, но те не са свикнали да го правят, защото тук в България, нали, това са деца от водещите академии, нали, в изцяла България и тук в София, може би академиите по-често играят мачове на високо ниво. Примерно Левски, ЦСКА, Славия, Септември, Национал, има и такива частни школи, които са на добро ниво, имаш 5-6 мача. Обаче пак в първенството имаш 10 мача, другите ти 3-4, т.е. един мач имаш една седмица и играеш на високо темпо, следващата седмица биеш с лекота, нали, където темпото ти пада, отпуснати, няма проблем, всичко ти се случва без така напрежение. И това нещо, а пък за децата от провинцията още повече, защото ти примерно си в провинцията, играеш в някои от топ академиите, примерно в Спартак Плевен и в там зоната около Плевен, най-вероятно няма много добри отбори. И тези деца там са най-добрите, там страхотни, но те всичко го правят изключително бавно. Противникът ти не те провокира ти да дадеш най-доброто от себе си и то да го направиш на високо темпо. И това за мен е най-основният проблем, защото тези деца на Райо Валекано, на Леганес, Атлетико Мадрид ги изключвам, защото ясно е, че те могат да си позволят и да пътуват из цял свят на различни турнири, да играят приятелски срещи и да отидат днеска в Англия да нападат срещу Манчестър Юнайтед, Манчестър Сити и тем подобни. Примерно школите като Райо Валекано и Леганес, това е, че там винаги е на темпо, винаги всичко е перфектно. Дори на загравката, като ги гледаме, говорят, викат, искат топката, давай, тук нали, всичко става на валс, рапидо, бързо, всичко е на страхотна скорост. И най-вероятно ние ще усетиме тази скорост и скоро, когато испанския национален отбор гостува и в София, нали, така да сравниме вече мъжете. За съжаление, най-вероятно знаем изхода от мачовете, още от сега. Наскоро юношите ни паднаха 9-0 от Испания тук. Така че, но аз все още смятам, макар че нали, имахме загуби, някои с по-голям резултат, някои с по-малък резултат, пак казвам, не е толкова важно. За нас важното е, че децата, наистина имаме деца, които ако отидат в Испания, в момента приемаме, че си смениме местата. Да кажем, вземем отбора на Леганес, айде да не е този на Атлетико Мадрид. Взимаме отбора на Леганес, идва да тренират тук в България една година. Взимаме нашия отбор, които бяхме там, останат да тренират в Испания една година. Аз съм сигурен, че след една година, ако съберем двата отбора, нашите български момчета, които са тренирали и играли една година с този менталитет, ще се представят много по-добре, нали, разликата ще е много голяма. Това е нещо, което ние трябва да променим и ние като треньори, аз и Любо, ние се слагаме по този знаменател всички колеги. Просто трябва да работим малко по-добре с децата. Това е и апел към Футболния съюз, да може малко по-добре да разграничават така мачовете, по-силните отбори, по-слабите отбори.
нали, да са типа, ако трябва приятелски срещи, защото сега ако искаш да отложиш мач от футболното първенство на децата, става голяма драма, ама ние кога ще го играеме, някакъв голям ужас, нали? А в същото време ти, примерно, отиваш на турнир в Мадрид и играеш с някакви топ мачове, нали? Но тук БФС-то трябва да си изиграеш среща срещу някои от частните школи, които, нали, без да омаловажаваме никой, нивото не е това, което трябва да бъде. Та проблеми много, но лека по лека ние за това отиваме, за да видиме и за да може, нали, нещо да направим по този въпрос. И се радвам, че ни поканихте в това студио, за да споделиме опита от тази една седмица. Надявам се и доста футболни хора да го гледат, за да може да се направи нещо по въпроси и така малко по малко да ги настигаме. Ясно е, че няма да ги настигнем изцяло, но лека по лека. Да, и Любо, тази вътрешна конкуренция ли е нещо, което ни липсва тук, за да могат децата да вървят напред? Защото Сашо е много прав, особено в малките градове у нас. Ако има едно дете, което да изпъква над останалите, в един момент му става ясно, че дори да не се раздава на 100% на тренировките, то ще продължи да бъде най-доброто в тима. Аз държа много да наблегна наистина на мачовете. Какво имам предвид? Самата обстановка, която те имат в Испания, е несравнима, която имаме ние в България като качество. Но тези матчове, да кажем, Испания е така една по-далечна дестинация, когато дадени отбор или даденото дете ги няма и примерно за първи път се срещне с такова темпо и с такъв отбор, нормално е да има стрес в него, не само игрово, а и въобще човешки като психика. Защото детската психика, ние казваме, че е крехка, някой е нали, по-здрава и по-различна от някоя друга, но за тях е стрес. Представете си, че тези деца, дори и само на балканско ниво, са направили около 5 турнира. И отидат вече на тези мачове. Ако примерно са отишли в Хърватска, отишли са в Турция, отишли са в Сърбия, в Румъния. Говориме тук на балканско ниво. Гърция, пак има много силни отбори. Тези деца започват да свикват, че срещу тях има силни отбори и когато отидат зад граница, дори да е така близка граница, тяхната мотивация, тяхната подготовка за тези мачове е съвсем различна. Те вече знаят какво да очакват. Докато това, което говорим, има деца, които отиват с мисълта, че те трябва да се представят много добре, но те не знаят какво ще подсрещнат. И когато това нещо им дойде в повече като темпо, преди всичко, т.е. да играят в фаза защита, в фаза атака, да тичат по-детски казано напред и назад, на тях им идва в повече. Защото те в този момент не са го правили. И детското тяло, детската психика не може да го разбере това нещо. Той го иска. Той иска да даде най-доброто, но той не е подготвен. Затова винаги съм казвал, че ако отборите, водещите, като Левски, като ЦСКА, като Славия, Лудогорец, Ботев Пловдив, Локо Пловдив, правят повече международни турнири. На хората, които се занимават с селектирането за националните отбори, ще е изключително много по-лесно, когато направят селекцията за националния отбор, защото не веднага да ги хвърлиш ти в националния отбор и те да срещнат най-доброто на една страна. Представете си, срещаш Испания и си правил един международен матч. Как се чувства това дете, което облекло националната фанелка? Значи ние трябва да промениме, да им дадеме на тези деца тази възможност те да се развият в правилната среда. Защото наистина в България, ако си от водещите отбори, на едната ръка се броят тези мачове. И аз винаги съм апелирал, повечето говорим за елитните групи, да кажем за малките е по-трудно, може и когато примерно станеш шампион примерно на елитна, да кажем 15-ка, не в края на годината, примерно Българския футболен съюз да те награди с медали, купа, нали, с награждаване, което е прекрасно за тях и като спомен и всичко останало. А защо не ги наградат с един турнир? Турнир, който може да е в Гърция, може да е в Хърватска, може да е в Сърбия. Тоест този отбор добър, който е станал най-добър на своята възраст в България, за своята подготовка за следващото ще има едни 5 мача или примерно повече мача срещу едни много силни отбори, които това ще му помогне допълнително да се развие като отбори и като индивидуалности.
Да, има много логика в тези думи. Ние, уважаеми зрители, от Макс Спорт имахме шанса да бъдем в Мадрид, да гледаме мача на Кампиония. 2 двубоя на практика в базата на атлети. Там срещнахме и едно познато име, разбира се, Мартин Петров, който има какво да каже, така че нека да го чуем. Първо мога само да ги поздравя момчетата Жо Захариев и брат му за това, че правят тези така, как да ни нареча, като пътешествие или как ли аз. Знам, че преди години бяха в Англия, в Германия миналата година. Сега тук дойдеха в Испания и правят тези матчове. Разбира се, ме помолиха и аз най-голямо удоволствие откликнах, защото мога да си представя какво изживяване е това за децата. Може би не спът вечерно време. Да. И се надявам повече такива инициативи да имаме. Ние с каквото можем да помагаме. Виждате и вие тук в момента присъствате на една от базите на Атлетико. Виждате за какво стана въпрос. Стискам палци и ние едно време да доживеем в България, това да го имаме и да е така децата да се радват, защото с удоволствие тогава аз съм убеден, че и родители, и хора, които дори да не са така фенове на футбол, ще заведат детето си да го, така да, ако се опитат да го потикнат да почне тренира на футбол, защото виждате за какво става въпрос. Още веднъж, наистина, за мен е голямо удоволствие, особено като виждам така дечиците как се радват. Има кадърни деца, има готини деца, надявам се да се развиват положително. Хубаво е, че ги учат на респект и уважение един към друг, към противника, към съдии, към треньори, свършва матча, отива, поздравяват се. На това учи футбола и спорта най-вече и това се учи на точно такава 10-11 годишна възраст. Така че пожелавам им успех на тези момченца и дай Боже повечето от тях да станат футболисти, защо пък не един ден отново да направим тук интервю, обаче да коментираме някои техни изяви, както тук на терен. Да, на този терен 19 годишните на Атлетико Мадрид играят Шампионска лига. Миналата година, когато беше Фернандо Торес тук треньор, той сега се качи на втори отбор. Идвах и гледах, мисля, че беше матч срещу Фейнорд. Беше почти пълно стадиончето. Страшно изживяване, готино много, хубава атмосфера. Какво да ви кажа? Направено е всичко така, че да мислиш само за футбол и да се раздаваш на терена. Това е. И от гледна точка пък на талантите, които виждаш, имаме ли талантливи момчета? Защото от вашето поколение насам свикнахме да се задоволяваме с все по-малко и по-малко. Честно ти призная, аз лично вече и не гледам мачовете на националния отбор, особено ако съвпадат с тези на националния отбор на Испания, просто защото публиката пък остава взискателна и става може би още по-взискателна, имайки такъв достъп до толкова много първенства и турнири. Да, така е, прав си, когато за съжаление нивото ни е толкова ниско и може би се гледат други мачове, които стават много по-интересни. Относно талантите, може би не съм аз човека, който трябва това да го кажа, тъй като дълго време живея в чужбина и от време на време имам допир така гледам някой мач или както в момента тези малки деца, въпреки че те са все още малки. Но доколкото чувам и коментирам с приятели и хора, които там се занимават с футбола близки, имаме таланти. Имаме таланти, просто, пак казвам, не мога да точно да кажа къде са връзката на това да прескочат, да направят следващата крачка. Дали са базите, дали са прословутата тема телефони, дали са прословутата тема, че когато дойдат вече така възрастта, когато трябва да тъпат с мъжкия футбол, не им се дава шанса. Може би всичко това е комплексно и трябва веднъж за винаги наистина нещо да се направи, не само да се дават интервюта, защото много хора, които занимаващи се с футбол и президенти, и кои ли не чувам, всички казват, че има проблем в футбол, че нямаме млади, че нямаме това, че нямаме трето, че нямаме четвърто, а де-факто кервана си върви. Да. И нищо се не прави по този въпрос, защото е лесно да се дават интервюта. Така че, наистина, надявам се, затова пак се връщам на темата, надявам се в България да присъстваме. Знам, че не е лесно, знам, че без държавата не може, но трябва да започне да се прави нещо, защото, за съжаление, футбол не е на добро ниво и, както ти каза, когато, за съжаление, някой път играе националния отбор, това не е хубаво. Се превключва някакъв канал и гледаш, примерно, Испания или Германия, което е жалко. Можем ли да сме оптимисти все пак? Аз съм винаги оптимист, въпреки битката, която загубихме. Аз съм българин, винаги знаете как съм се раздал за националния отбор и винаги стискам палци и пожелавам успех на момчетата. Надявам се да се оттърсят от всички всякакви скандали, всякакви неразбори, каквото и да показват това, което могат на терена си. Разбира се, не могат да надскочат възможностите си, но нека се раздават на 100% и аз съм убеден, че българският фен ще го оцени това. Много интересни въпроси повдигна Мартин Петров в това своят интервю. Любо, Сашо, как реагираха първо децата на присъствието на легенда като Мартин Петров и второ, кои са основните предизвикателства при работата с тези деца, защото Марто в това своето интервю
загатнат, че има такива, не са малко и че може би цялостно не се работи достатъчно добре с тези предизвикателства. Ами да, първо за Мартин тук пред цяла България, така да се каже, или пред футбола България, искаме да го поздравиме. Аз ще го кажа от името и на брат ми, и на Любо. Ние и докато бяхме в Мадрид, така обзето му благодарихме хиляди пъти, но ако не беше той, това нещо нямаше да се случи. Ние даже пробвахме и с Реал Мадрид да направим контакт. Те даже не отговарят дори. Смисъл, така че ако ти нямаш човека Мартин Петров, в случая който да се обади и вече да направи тази връзка, ти няма шанс да стъпиш на тази база и пък камо ли да играеш и матч, нали, срещу юношите на Тети. Та изключително благодарност още веднъж към Мартин Петров, голям човек. Аз му го казах след матча, когато, нали, свършиха мачовете с Атлетик Мадрид, и аз му казах: Марто, аз винаги съм го оценявал, нали, това нещо, защото, нали, съм си националист, изживял съм, моето детство е минало, гледайки Мартин, Стилян и Бербатов, и, нали, съм го оценявал винаги, но дори тогава, след тези мачове, аз го оценявам още повече и му казах: много хора в България не могат да оценят това, което вие направихте, или си мислят, че с лека ръка, нали, българския хейт, така да го кажем, винаги негативното, нали, той тук, какво е постигнал, какво не. Това е нещо уникално. Българин, той е от Враца, да отиде, да тренира тук на българските условия и след това да стане, да отиде да бъдеш ляво крило на Атлетико Мадрид. Това е феноменално. Ние сега в момента някой само да може да е там шеста резерва, нали, ще сме супер благодарни, нали, за това нещо, а той беше там, колко гола вкара, нали, хубави мачове, така че шапка свалям на него и на всички тези, които са старото поколение, които успяха да стигнат до това ниво. Той също така сподели след мачовете с Атлети нещо, което на мен много силно впечатление ми направи. Той каза: момчета, горе главата, нали, загубихте от Атлетико Мадрид, това не означава, че нали, трябва да се примирите. Приемаме, че на този етап те са по-добри отбор, те са по-добрите, но вие имате много години работа, в които да вложите всичко от себе си и да може да ги надминете. Защото той също сподели, докато играл във Враца, нали, имало мачове, в които са побеждавали, нали, по-малки отбори с разлика. После на времето имаше републиканско първенство, сега има елитни. После отидохме на републиканско и примерно стигнем с Левски ЦСКА или с Етър, някои от по-добрите отбори, и ни бият с по 5-6 гола разлика. И вика, това мен ме е мотивирало, нали, да продължавам да работя и това ме е надъхвало, за да стигна това ниво, което съм стигнал в последствие. Така че тези мачове ние, които правиме, това е една от основните акценти, че ние искаме децата да видят, че има по-добри от тях, в което няма нищо срамно и няма нищо лошо, но да продължават да работят, това да ги мотивира, за да може след една година, след 2 години, след 3 години или вече когато дойде момента за преход към мъжкия футбол, аз да съм ги настигнал, аз да съм работил по-добре от тях и да съм успял да задмина този, който в днешния ден е бил по-добър от мен. Така че това според мен беше най-хубавото изживяване и всъщност това, което Мартин Петров им го каза, той просто им го каза от първо лице, че няма нищо срамно от загубата, няма нищо срамно от това да загубиш, ами напротив, това трябва да те мотивира, това го мотивирало него и той е стигнал там, където ние всички сме горди с него. Така че надявам се, че някои от тези деца след време наистина, аз го вярвам, аз съм оптимист като Мартин, че наистина някои от тези деца може да се завърне след време на тази база, да играе на Ланда Метрополитано и така да прославя България, защото и другата част е, че ние наистина представляваме България. Ние сме кампиони, един проект на мен и брат ми, но в крайна сметка това са българчета, които отиват и показват и представляват и страната ни и ние затова сме горди, че те са там и че така имаше уважение, респект и всичко останало. Така че много работа ни чака и ние и с Любо пак още веднъж ще го кажа като треньори. Цялата футболна общественост, медии, фенове, нали, малко по-позитивно, да го няма този хейт и този негативизъм и с една добра стратегия и визия. Смятам, че нещата могат да се подредят от гледна точка на това да имаме примерно един представител в Ла Лига, в Висшата лига, в серия А, нали. Ясно е, че
пак се върнем на това, че няма да е масово, но както се казва в момента и за един си мечтаеме да имаме и просто трябва да спретнем ръкави и да се опитаме да го постигнем. Да, тъй като на няколко пъти вече споменахме и брат ти, вие двамата стоите зад този проект Кампиония. Имахме възможност да разговаряме и с Георги Захариев, уважаеми зрители, така че напред и към това видео. Точно за тях го правим. Наистина това ни вдъхновява. Искаме да могат тези деца да видят тези бази, да се докоснат до елитни академии в цяла Европа. Това е отборен спорт и в случая това е една наистина много сериозна организация, отборна. Благодаря на Мартин Петров, който съдейства за този мач с Атлетико Мадрид. Отзад има още едно момче, Адриан Ганчев, който е треньор тук в Испания. Също той ни помогна с Райо Валекано Леганес мачовете. Опитваме се, идеята на цялото това нещо, опитваме се да вдъхновим тези деца, да ги накараме да мечтаят, докосвайки се до всичкото това нещо, да мечтаят още по-силно един ден да достигнат успехите на Мартин. Един ден да облекат фланелки на отбори в Ла Лига и се надяваме, че по този начин наистина ще запалим огъня в тях, за да могат така техните мечти да са още по-силни, още по-ярки и с много тренировки един ден наистина да стигнат до Ла Лига. Доближаваме ли се до тези академии в Испания? Абсолютно. Смятам, че на тази възраст, особено когато сблъскваме просто талант срещу талант, все още отговаряме на това ниво. Въпросът е, че има много процеси, които в България, за съжаление, не са на нужното ниво, и терени, това число включвам бази. И ние лека по лека изоставаме малко по малко, година след година, това се натрупва. В един момент казват хората, че нещо се къса на 15-16, то започва още тази възраст, лека по лека този еластик да се накъсва лекичко и тотално се късва вече на 15-16. Но за това точно още от тези 10-11 годишни деца започваме, за да наистина да им покажем, че все още не отстъпват по нищо, все още могат да мечтаят, с много труд и усилия да осъществят мечтите си. Ние това го правим за трета година. Започнахме с Англия, където Стилян ни помогна. Миналата година бяхме в Германия, играхме с Борусия Дортмунд. Така че надявам се и за напред да продължим, защото виждам в очите на децата, че си струва. Наистина за тях го правим и сме горди от това нещо и благодаря още веднъж, защото ние сме просто много малка част от този пъзел. Това е колективно усилие и с нашите треньори, които са тук да ни помагат. Мартин Петров, Стилян Петров, родители в това число, защото не е малка тежест от цялото това нещо пада и върху тях. Така че съм благодарен и на тях за доверието, което ни гласуват и на вас като медии, че ето тук сте отразявате. Наистина това е отборна работа на цяла България, затова сме го кръстили в кавички, разбира се, един национален отбор, неофициален, така че нека се забавляват децата. Надявам се и вие да се насладите, да стане хубав матч и както казахте, не е важен резултат, а наистина да се забавляват с усмивки, да си тръгнат от тук и да остане един спомен за цял живот. България, това е голяма тема за налагането на чужденците, за квоти за чужденци в българската професионална лига, но в крайна сметка това, което и вие казахте в това цитирано от мен интервю е, че в Висшата лига нито един от тези чужденци няма да стане голмайстор, а ние сме имали такъв голмайстор. Никой няма да спечели златната топка. Имаме човек, който в миналото е печелил златната топка. Какво е необходимо наистина в случая в бъдеще пак да се радваме на такива футболисти и на такива индивидуални награди в този отборен спорт? И това е отборна работа. БФС, държавата, клубовете, инвестиране в младите български треньори, инвестиране в децата, защото те, ако не са подобни инициативи като нашата, те няма да могат да играят мачове срещу Атлетико Мадрид или срещу Астон Вила, както преди 2 години, Борусия Дортмунд. Всеки трябва да си свърши, както в Малкия принц, своята планетка, да си я гледа, малката да си я подреди и тогава с задружни усилия могат да станат нещата. И това, което казвам и на самите деца, ако искате един ден да играете в Атлетико Мадрид или в Реал Мадрид или където мечтаете, положете и това, което зависи от вас като усилия. Тренирайте допълнително, без значение. Ето, например, тук са набор 2015 Атлетико Мадрид. От тези деца, които в момента са в Атлетико Мадрид, топ условия, топ бази, целият отбор един-двама ще пробият в професионалния футбол, не повече. Това, което прави разликата е допълнителната работа, волята, мотивацията, да се хранат правилно, да си лягат на време, да не се занимават с глупости. Разбира се, треньорите много важна част. Надявам се, че Футболни също ще инвестира в обучение на треньори. И малко по малко ще успеем да направим така, че да имаме
играчи в Ла Лига един ден, които да се представят достойни, да печелят златни топки, първенства на Испания и така. Това само можем да се го пожелаем наистина, тъй като Абсолютно. особено отивайки в базата на Атлетико Мадрид, ние видяхме от тези кадри, уважаеми зрители, че много от хората, виждайки Мартин Петров, например, моментално искат да се снимат с него и Сашо е много прав. Изисква се много талант, много труд, за да може един човек, който се е родил във Враца, в последствие да достигне до това ниво и да бъде разпознаваемо лице в един от най-големите отбори в Европа и в света. Аз точно това исках да допълня, че този човек не ни остави в другите матчове. Беше на първия матч с Леганес, до края в двата матча, и в Срао Валекано беше най-лошият ден. Един дъждовен, доста и дори студен. Както ние се шегуваме, не му излезе спешна работа, а остана до края с нас. Отделно от него и така, той плати абсолютно всичките разходи на 30 деца плюс нас треньорите, да бъдем на Ландо Метрополитано, да видим музея вътре, да видим стадиона. Така че аз искрено и смятам и Георги и Сашо му благодариме наистина от сърце, че този човек ни накара в такъв голям клуб да се почувстваме така желани и спокойно, защото както вие, не само ние се снимахме с Мартин Петров, и всеки, който беше на базата и го разпозна, се снимаше с него, голямо уважение. Абсолютно, наистина. Абе, да ти е кеф да гледаш и децата как тренират, и цялата атмосфера. Беше много хубаво. Хареса ли ви на Метрополитано и лека по лека правим преход към това, което се случи Въпросът е да в говорим сряда вечер? какво не харесахме. Е Има нещо, по-лесно. което не хареса. Ами аз не мога лично да се сещам от това, ще го кажа. На мен едно нещо не ми хареса, че не ни даваха да влеземе на тревата. Да. Иначе... Ти беше на тревата. Последствие. Ние после с децата бяхме точно там, точно на скамейките. Те се снимаха на самите скамейки. Бяхме на 1 метър от тревата и те така гледат с един жален поглед. И казаха, тренер, може ли да влезнем, защото имаше нещо, снимаха някаква кампания, нещо реклама ли. Имаше няколко човека на терена там пред едната от вратите. Едно малко дете го снимаха. Да, нещо снимаха, правеха, имаше някакво мероприятие. И нашите деца, нали, така гледат с един жален поглед. Чакаха ред. Гледат се с един жален поглед и казват, трябва, ние не може ние да влезнем вътре. И аз тогава им казах, трябва да си го заслужите, нали, с много труд, с много работа, пожелавам ви го един ден, но не трябва да е даром, а трябва да сте си го заслужили. Така че това беше като едно послание. Иначе наистина страхотен стадион. Ние в петък бяхме на Бернабео, вече в събота бяхме и на Ланда Метрополитано, така че уникални стадиони, уникални съоръжения, нали, както се казва. И наистина беше едно страхотно изживяване за тях. Смятам, че както и брат ми каза, дори от Атлетико Мадрид, 2-3 от тези деца, срещу които играхме, ще станат професионални футболисти. Другите ще тръгнат по друг път в даден момент. Така и с българските деца. Но това наистина ще остане един страхотен спомен за тях и така, тези кадри от мачовете вече в този свят, в който живеем, всичко може, всичко е дигитално. След 20 години ще си го гледат, ще кажат, аз карах гол, някои от децата вкараха гол на Атлетико Мадрид, аз карах гол на Атлетико Мадрид, аз играх също Атлетико. Така че това е наистина едно страхотно изживяване, вълнуващо. Ние се радваме, че имахме тази възможност и успяхме да го организираме. От сега плануваме за до година да видим. Може би няма да е Испания, че да разнообразиме малко. Но пък Марто е бил на доста други места и Марто, да знаеш, че може да я потърсим пак с тази богата кариера, която имаше. Със сигурност може да ни отвори вратите навсякъде.